$100, $100 million, $100, $100 million, $100, $100 million, $100 million, $100, $100 million, $100, $100 Не ти се получава тези твои схемички. В очите гледам аз, когато те обиждам. Виждам, че ще губиш, затова към тебе аз прииждам. Мисията моя е да те заровя, бе, ей тук. Аз съм кът вампира, дето не го ловил дух. Дете отдимил, стаята с чук. Димната завеса влиза с химна, той гласи пак правя ти на пух. Честно да ти кажа, нищо няма да ти кажа, за да не разбереш кой има кеш. Те държат парите и те имат за келеш. Пълен смех, обаче днес е време да забъркаме от тази смес. Истината вижда всеки, който истината дава. Пали, пошипява, иска още отшумява, занулява, залива с нова порция интриги. Идва пола и наред поред до един гърмиги. Схема, идвам бързо да я взема, пак те преебам бед и оставам те в дилема. Ти не можеш да ме отмъстиш, значи нема. Мислиш, че гърмиш, но стоиш в тишината, духо нема. Тото е, че едва ли ще отида в рая. Знай обаче аз не мога да си тая. Зная, че да лая, полза никога няма. Да си наркоман е вече мода май голяма. По пътя си вървях, срещна смъртен грях. Вече се облепна сякаш вече я еба, полугола там на стола, седнала усеща. Общо взето май и липсваше бръхна грешка. Отидох аз при нея, казах разполагам с много кинти. Като ме изкуша в главата и се по-развинти. Каза само да не ме помислиш, че съм някаква минди. Няма страшно минди, имам $100 снимки. $100, $100, $100 million, $100, $100 million, $100, $100 million, $100 million, $100, $100, $100 million. $100, $100, $100, $100, $100, $100, $100 million, $100, $100 million, $100 million, $100 million, $100, $100, $100, $100 million, $100, $100, $100. Някои неща просто трябва да бъдат научени. Все пак $100 million, $100 million. Аре да видим сега какво ще кажете тази песен. Какво ще кажете да кажат? Ме. Аре, ме.